Знаеш ли какво е това спин? Знам, като ходят много с чужди мъже, с чужди жени, ще има. Секс правят тук, как няма да фане спин? Мърсотите, виж. Отзад тук има мърсоти, навсякъде има умрели кучета. От умрели кучета спин не се хваща. Знам от какво се хваща, ами оттам, нали заразата оттам идва? Какво се хваща? От полово отношение. Знаем ли ни тази работа? Ползват ли тук хората презервативи? Няма презервативи. Откъде да купим пари няма? Не сме чували спин. Младите правили секс без презерватив? Нямало пари? Разни глупости това. Нямало пари за презерватив? Не е верно това. Не. Имат ли много такива безразборни сексуални контакти? Много безработници много има. Половото възпитание на децата от ранна възраст се научава от улицата. Никоя майка не смята, че е редно да говори на дъщеря си и сина си за секс, а тестовете за спин са почти непознати. За спин чувала ли си? Моля? За спин чувала ли си? Не. Не чувам такива нещо. Не знаеш ли какво е спин? Някакви болести. Как се хваща, знаеш ли? Не знам. Ти знаеш ли?